мога да повярвам, че сме в Рим. Преди малко пристигнахме и си оставихме багажа в хотела, защото е малко раничко. Няма още 10, което е плюса на ранните полети, защото сега имаме цял ден да разглеждаме. Аз ще пръсна от щастие. Имам чувство, че за първи път идвам в Рим. И по-скоро, може би, защото сега червено. Го виждам от някаква друга светлина и гледна точка и нещо такова. По-спокойно е някакво. Не бързаме. Да, може да си правим каквото си искаме. Което не значи, че нямаме 1000 плана вече. А иначе за хотела, казва се Хотел Континентале. Мисля, че е 2 звезди, може би, обаче до момента са сравнително или доста любезни, бих казала. Така че се надявам всичко да е наред, за разлика от Париж. Поне да няма мишки. Май си намерихме и супермаркет. След кратката обиколка в супермаркета, извода е, че вътре вонеше на риба, но пък беше сравнително добре зареден. Явно там ще си пазаруваме. Да, цените са добри. Да, цените са нормални за Рим. Впечатление преди да сме разхвърляли. Това е стаечката ни. Между другото ми изглежда доста по-лъскава, отколкото очаквах. За 2 звезди, за това, което съм свикнала да виждам в Европа. И да видим тоалетната. Мъничка, ама поне някаква прилична. О, има и сапунчета. Изглежда чисто. Огледа. Между другото, трябваше да ни настанят след 12 часа, обаче сега е 10 и вече сме си в стаята, което за мен е един голям плюс за хотела. И телевизорче си има, и климатичи, има и сешоар в банята. Но интересното, което видяхме е, че тавана е напукан. Дали е било от земетресението онзи ден или от предишното, или просто си мизерия на сградата. Един Господ знае. Та, плана за днеска е следния. Първо отиваме към парка Боргезе, как трябва да се каже? Боргезе. Нещо си там. Защото там има галерия, която не ми се влиза, но пък изглежда супер яко отвънка. И миналия път, като бяхме тук, не успях да отида и да я видя, но затова има втори път. Времето наистина е страшно яко и по-скоро изобщо не ми прилича на есен, някакво пролетно е. Понеже пък и тук май по-голяма част от зеленината са дървета тип борови и палми, което значи няма как да са оранжеви. И наистина е някакво много пролетно. И всяка архитектура. Умирам си. Да, съвсем случайно, директно зъхнахме на галерията. Аз чаках малко да се просходим първо в парка и да я потърсим. Ама язък, много сме бързи.
Честно казано, за ден след земетресение очаквах много по-малко хора. Особено, че е делничен ден. Явно на никой не му пука, че може да умре всеки момент. Просто хората се радват на хубавото време. Са излезли да се разходят като нас. Може. Са непокисти като нас да летим Значи, към Рим. Все едно сме юни месец в България. Да, между другото, изключително топло е. И аз си умирам с този шал, ама много хубав, не искам да го назовем. Страшно красиви места има тук. Миналия път нямах и на идея, че съществуват. Между другото и за това нямах на идея, че съществува. Обаче по пътя на късмета го открихме. Да. Колко яка светлина. Искам всеки ден да имам такава светлина край себе си. От това местенце, последния път като идвах в Рим, си взехме сладолед. Е така, за да празнуваме присъствието си в Рим, защото нямахме пари за нищо друго. Една малка кофичка, мисля, че имам някъде в Инстаграм снимка на кофичките. Беше 2 евро. Обаче това, което ми прави впечатление в момента е колко много хора има. Миналия път беше 1 май и то доста приятно време беше. И беше празно, даже в момента едва познах мястото, точно защото е бъкано с хора. И много е шантаво. Дали няма да стане гъч от хора по залесвата тук? То сега е някаква улица. Представи сега какво ще е. Та светлината в момента не е особено приятна. Все пак е около 2 без нещо. Явно пък и разстоянието в Рим за кой знае колко големи, защото не очаквахме толкова бързо да стигнем до тук. Коречи! Шега ми, чешмичка. Чешмичка! Мечтите ми се сбъдват! Наближаваме испанските стълби и за пореден път ще кажа, миналия път като бях тук
Имаше много цветя, явно, защото беше началото на пролетта. И по-скоро до някаква степен изглеждаха доста приятно, защото цветята ти се набиват в очите и хората някак можеш и да ги пренебрегнеш. Обаче в момента няма стълби, няма нищо. Единственото, което се вижда, са хора навсякъде. Няма да има жив човек тук. Всички ще се оплашат от земетресението и ще си отказали полетите с единствената мисъл да останат живи. Жив човек няма. Единството, за което става в момента е за седене, защото станахме и без крака. Това е изненада. Не бях го предвидила. Нямам си на идея защо хората се снимат изобщо тук. Единственото, което излезе на снимка е други хора. Знам, съгрешихме с това Макдоналдс, обаче поне имаше тоалет навътре. Въпреки че нацелихме доста интересно време, обед. И вътре беше поредния ужас за деня. Тълпата е безмилостно жестока. Свърши. Не знам, като на стада са, както в те. Да. Така се диша вече. И тъй като ни остана сравнително доста време въпреки шматкането, отиваме към фонтана Треви. И няма как да не спомена за миналия път. Като дойдох, беше в ремонт и не можах да го видя. И имаше една малка локвичка, в която хората пускаха пари или просто целеха строежа, така да го кажа. Въпреки че навсякъде имаше табелки не хвърляй монети. И аз тогава си казах, че няма да хвърля, но ще се върна. И въпреки че си нямах на идея как изобщо ще стане това, защото тази година живота ми се промени направо коренно. И ето ме тук. Не е нужно да хвърляте монети. Важното е само да го иска по-много. О, господи! Взехме сладолетче от магазинчето до фонтана, защото казвам, че Много вкусен. И е много. Това е средното като размер от 4 евро, а пък е супер вкусен. Мисля, че се заслужава. И понеже сме икономични, ще го разделям. Не мога да повярвам, че успях. Направихме си много яки снимки. Особено тия на фотоапарата станаха супер.
Така вечер си правим. Айляк на тревито. Поречико. Само истинско про може да си направи хубаво селфи тук. Нормалните хора нямат никакъв шанс. А ние успяхме, защото сме прота. Забележете само каква лудница е. Те не спират, само приждат, не знам откъде се пъркат всички тия хора. Мисия невъзможна, направи си селфи на крили. Трябва да пробваме мисия невъзможна. Направи си селфи. Къде беше трудно? В Лувъра. Пред Мона Лиза. Ама в цял... Ще ти трябва нещо да саботираш другите. Нещо електрошок, нещо. И повалиш. Някакъв газ, сънотворен или какъв е това? Нощен Рим се оказва много приятно и спокойно място. Мога да си остана поне още 3 седмици тук. С идеята да не ходя на работа и да снимам по цял ден и да се разхождаме вечер. Абе направо си живеем тук. Да, ама ако живеем тук, ще трябва да работим тук и ще трябва и да седим по цял ден тук, което значи, че може да се свиканем с Рим и да стане като София, т.е. да не я приемаме за нищо специално. И италиански е много трудно. Да, много бързо говорят. По принцип може да не е чак толкова, не знам. Къде не е чак толкова? Не, достатъчно бързо ми се струва. не, мисля, че по-бързо говоря. Изглежда по-бързо да видим.